Основната идея на етнофестивала е да покаже, че между хората в планината няма различия, независимо от вярата, която изповядват. Фолклора е богатство и културата на един народ. Дали ще бъде православни, мюсюлмани, фолклора си е фолклор. Така на една сцена се събраха изпълнители на автентичен родопски фолклор, на турски и цигански песни и танци. Сред тях беше оркестър от Ардино. Ние си показваме нашия автентичен, местен, автентичен фолклор. Ние пеем песните на нашите майки, дядовци, бащи, баби. Това е нашата цел. Да разпространим песните, които са пяти от преди 50-100 години. Във фолклорния състав на домакините участват заедно българи и турци и заедно пеят български и турски песни, така както заедно живеят хората в село Борино. Всички сме заедно, живеем задружно и се обичаме взаимно. Празниците заедно ги празнуваме, и Великден, и Байрям. Разнасяме си боядисани яйца, козинаци, на Курбан Байрям ни донасят от Курбана кумшеите и така. Много добре живеем.